Украина, Додуха Тамото от Бразилия и Марио Илиевски от Северна Македония. Мюценов трябва да внимава, бе притиснат от футболист на гостите Талис. Доста напорист е Уеслен днес, що се касае до пресиране на съперника. В по-голяма част от двубоите с екипа на Черно море наблюдавахме Уеслен като централен нападател. Мекото подаване на Талис бе пресечено от Виктор Попов. Много хубаво разиграване на домакините. Удар към вратата. Опитният Даниил Димов, но понякога, когато някой измежду Живко Атанасов и Владко Друбаров отсъства, той се връща да играе като защитник. Подаване към наказателното поле, удар на Бирсен Карагарен с глава, който минава много близо от целта. Вижте каква бе позицията на дясната му ръка. Ако топката се бе спряла в нея, което не бе никак изключено да се случи, то това щеше да означава дуспа. А сега грешка. Кешеро ще може ли да вкара втория си гол през сезона? Точно така! Точно 15 минути след началото на двубоя, Клаудио Кешеро вкарва гол във втора поредна среща за моряците. Двубоя трябваше да чака Клаудио Кешеро от началото на сезона, за да отбележи гола срещу Бероев. Да, видяхме, че той след като се отпуши. Много, много трудно може да бъде спрян. Всичко започна с грешното подаване назад, което бе пресечено. В моментите, в които Кешеро се стегля малко по-назад, около централния кръг да получава топката. Мазисла остава на върха на атаката. Това е Доду в последния възможен момент. Намеса на Прайан Бидунга. Риан Дъсков с диагонален пас по конец към Радослав Киров. Той може да играе един на един срещу Виктор Попов. Двама са отборници в националния отбор. Евгений Сърдюк в наказателното поле. Беше му отнета топката. Радослав Киров смени посоката с своето марково влизане навътре. Ачемпонг. Талис поиска топката и я получи. Пък вече в 6 елитни двубоя или 2 месеца точно не е вкарвал гол и не е асистирал. Елиминира сега Бериан Дъскало, французина. Кешеро с едно докосване. Сега внимание, Васил Панайотов. Търси някой от своите по-бързи съотборници. Имаше ли нарушение срещу Мазисова? Точно така и заради това, че спря перспективно нападение. Риан Дъскало получава жълт картон. Все пак забави ход бразилеца, в последствие и задържа своя съперник. Но Уеслен отново отнема. В наказателното поле подава към Мазир Суа. Емил Ценов застана на пътя на топката. И то в много моменти грешки, които не са пряко форсирани от преста на съперник. Удар сега към вратата. 2-0. Изключително попадение за Черно море. Негов автор, ако не се лъже, е Виктор Попов. Говоряки за грешки, още една такава и Черно море този път не прости. 2-0 и то в един много психологически момент, точно преди изтичането на редовните 45 минути. А вижте само паса на Кешеро. А какво да кажем и за повеждането на Виктор Попов. Разписа се също така и срещу Кюстендил за купата. Сега гардира топката. Разигра с Васил Панайотов. Пуска много хубаво подаване към Доду. Ще се справи ли с него Емил Ценов? Все още очаква подкрепа Доду. Дали пък няма да реши и сам да завърши? Радослав Кирилов се понася напред. Вече изтече добавената една минута, но сигурно Радослав Гидженов ще иска да види как ще завърши акцията. Тя приключи точно в този момент, което означава и край на първото полувреме. Всеки момент и Радослав Гидженов ще даде първия съдийски сигнал. За домакините на вратата е Алекс Божев. Додуха Тамото, който току-що се появи в игра. Риан Дъсков, Риан Бидунга, Емил Ценов, Радослав Кирилов, Петър Витанов, Марто Бойчев, Талис. Не успя да овладее топката Марто Бойчев. Много технично Уеслен с едно докосване, сега изведен от Васил Панайотов. Ще стане ли резултата 3-0? Шанс за Черно море, няма да има гол. Той е играл и като краен бранител.
Но така или иначе, ЦСКА 1948 от началото на двубоя е по-опасен точно по другия фланг. Марто Бойчев получи между линиите, шутира с десния крак. Говорихме, че неговият удар може да бъде много опасен. Талис. Притиснат от Васил Панайотов. Капитанът на моряците е елиминиран. Талис шутира в ръцете на Пламен Илиев. Далеч от истината остава това дълго подаване към Дуду на десния фланг. Вече официализираме рукадата. Веслен напуска вместо него Брено. Следващо подаване към Брено. Алекс Божев излезе напред, за да пресече, но Брено е по-бърз и ще отбележи гол. 3-0 за Черноморе в 59-та минута. Ето на това му се казва моментален ефект от смяната. Секунди след като Брено се появи в игра, направи резултата класически. Сякаш и леко пророчески, аз споменах, че той все още няма гол с екипа на Варненци. Ето, че и той идва. Райан Бидунга покриваше засадата, така че никакви съмнения относно предовната позиция. Че в това отношение можем да намерим лек контраст между домакините и гостите днес. Ма се чувства доста комфортно, дори когато не играе на собствения си стадион. Подхлъзна тук Емил Ценов Дуду и буквално и преносно. На 4 август с 1-2. А дали няма Моресте сега да ударят още веднъж? Асен Дончев. Хубаво сви топката към Брено. Той шутира. Няма да има гол. Ядос се бърсет Карагренче. Не бе намерен по-рано, но пасът към Октавио е точен. Има засада. Алекс Божев губи топката. Ще бъде ли това още един гол във вратата на ЦСКА 1948? Отговорът е да. 69-та минута, 4-0 за Черно море. Пълен крак за ЦСКА 1948. Поредната грешка, пореден гол. Фал в полза на домакините. Бързо изпълнение. Касиано Бозон с шут от дистанция, уловен от Пламен Илиев. Ето с 2-4 от Левски. Брено срещу Райан Бидунга. Емил Ценов се притича на помощ. И в крайна сметка бразилеца не загуби топката. Само Лудогорец и Ботев Пловдив имат по-малко допуснати попадения от 8-те на моряците. Само за сравнение, в миналия сезон, когато бяха спечелени сребърните медали, на този етап моряците имаха 12 инкасирани гола. Задържа и взе много грешно решение. Радослав Кирилов. Сигурно най-добрия футболист днес на домакините. Ново варненско предизвикателство за ЦСКА 1948 в следващия кръг. Тъй като червените ще се изправят срещу Спартак Варна. Горе-долу по такъв начин стане и неговия гол срещу Белорус, но това няма чак такова значение. Черно море печели и поредна победа, този път с 4-0.